Да повторим още един път, ако не бъдете чути... Излизаме на протести. На 100% всичките земеделци от Кюстендил сме готови да излезнем на активни протести и с тракторите да затвориме магистралата. Здравейте, приятели на bg.com. Намираме се в една овощна градина с нашия приятел Саша Орлинов, който, както вчера гледахте по Нова телевизия, има доста площи, които не са му одобрени по кризисната мярка за измръзналите площи. Саша, разкажи ни малко по-подробно какво се случи. Какво се случи след миналата седмица? Ни дадоха така един телефон, на който дават информация в Държавен фонд земеделие и се обадихме, като ние тази година имаме щета 100% на черешите. Нашето стопанство е от 225 декара. И минахме през 2 проверки на място. Експертите от областни дирекции земеделие минаха на проверки. Всеки блок се снима по 3 пъти с GPS координати. И месец след втората проверка ни бяха издадени протоколи за всичките площи на 100% щета от измръзване. Тоест всички площи се признават, че са 100% измръзнали. Абсолютно. И на теренните проверки, абсолютно на всеки блок бяха направени по 3 снимки от експертите от Общинска служба земеделие Бобов дол. Обаче в миналата седмица, т.е. тази седмица, след като се обадихме в фонда, се оказа, че ще ни бъде изплатен единствено най-малкият ни блок от 28 декара. Нищо друго не е признато. Като обяснението вчера на господин Кировски, който е директор на дирекция растениевъдство, той си измива ръцете с експертите, които са били на терен. Не ставало ясно от снимките в добро агротехническо състояние ли са ни градините, дали са поддържани, дали междуреята са окосени и обработени, дали дърветата са изрязани и така нататък. Един въпрос, извинявай, че те прекъсвам. Да. По снимките ли трябва да се определи агротехническото състояние или това, което експертите са видели в вашата градина? По снимките няма как да бъде определено агротехническото състояние на една градина от 225 декара. Това аз вчера също по Нова телевизия дадох един пример на тези експерти. Ако им покажа една снимка на морето, те могат ли да ми кажат колко килограма риба има в морето? Разбирате, това е пълен абсурд. Пълен абсурд е. Цялата ситуация е пълен абсурд. Сега господин Кировски на такива като нас в Кюстендилския район са повече от 80% хората са орязани. 80% на колеги, примерно с 100 декара градина, им са одобрени 2 декара и половина. И то точно парцел, който примерно е с най-старите дървета. Има млади градини, които не са одобрени, а там, дето е присаждал примерно млади дървета и има 40 годишни череши, му одобрен декар и половина. Което е, абсурда е много голям. Господин Кировски, който е директора на растениевъдство, също си изми ръцете, че на теренната проверка, като са се локализирали колегите му с GPS данните, не ставало ясно точно от кой парцел са се локализирали. Дали от нашия или дали е примерно на някой кумшия, примерно от съседа. Което също не е така. Аз след разговора вчера в Кюстендил с господин Капитанов и господин Кировски се обадих в Общинска служба земеделие, говорих там с експертите и те казват, че са си свършили работата точно както е трябвало. Другата много голяма грешка на Министерството на земеделието и храните е преди тези 2 теренни проверки, те е трябвало да дадат на експертите, които ще ходят на терен, трябвало да дадат списъците с БЗС-тата. На всеки земеделец колко БЗС-та има и те да бъдат наясно колко БЗС-та трябва да снимат примерно при Александър, при Виктор, при Орлин, при Петър. А те са им казали в последния момент, че БЗС-тата няма да им бъдат дадени, като информация предварително те да ги имат, а стопаните сами ще ли да си посочват терените. Аз мога да посоча и твой терен, така или иначе, нали? Мога да кажа, това е мое. Добре, а Министерството на земеделието тогава каква е причината? Нали? Казаха господин Кировски вчера и той каза по телевизията, че парите ги има налични. Реално какво се получава? При 80% орязани от измръзналите площи, те ще платят само 20% от тях.
Точно така, те твърдат обратното, че ще платят 80, а 20% няма да бъдат платени, но те си противоречат, в същия момент си противоречат. Според мен имат проблеми с финансите, те казват, че имат финанси да изплатят, но те явно нямат, имат проблеми. Защото сега на областните и на общинските служби по земеделие са им дадени примерно по 600 нови проверки да направят, а те трябва да правят сега на нас и трета проверка. Но те какво ще гледат на третата проверка? То череши няма. Има само клони, има и листа. В някакъв момент ще дойде, идва есен, ще дойде те ще паднат листата и ще дойдат какво да гледат? Голи дървета, без листа. Кога ще бъдат платени тези пари? Не става ясно. Ще бъдат ли платени? Всички се надяваме, защото ние... Вчера... Ако не бъдат платени тези средства, ние фалираме, ние приключваме. Бизнеса приключва. Ние не може да се справиме по никакъв начин без тези средства. На всеки един земеделски стопанин, не само в Кюстендилска област, в цяла България, бедствието пролета 7-8 април беше наистина много жестоко за всички, за кайси, за праскови, за череши, за сливи. Щетата е тотална. Но доколкото аз разбирам, дори вчера прочетох една статия в Гърция, в момента гръцката държава подпомага с 150 милиона евро земеделски стопани в Гърция, за производители на плодове, заради ниските изкупни цени, а не заради щетите. А ние тук не можем да подпомогнем тези хора с реални щети. Да, те обещават просто едни празни приказки, които не се изпълняват. Те трябваше всичко да бъде платено още в миналия месец, след това го отложиха за август месец. Просто не знам кога ще бъдат платени. Те говорят абсолютни глупости и по телефона, и вчера в Кюстендил се даваха едни обещания, които те казват сега, че третата проверка ще мине до 18 септември. Как ще мине до 18 септември? Как ще минат? За още 20 дни остават до 18 септември и те ще минат примерно в Кюстендилско сме 5-600 човека, които са орязани. Това е физически невъзможно. Добре, какви действия мислите да предприемете, ако реално не ви бъдат изплатени тия пари на време, и не само на време, ами като цяло, защото явно се опитват да не платят. С колегите вчера на срещите, където се виждахме с другите земеделци от Кюстендил, сме готови да излезнем на активни протестни действия и да затвориме магистралата за Гърция на детелината за Дупница. Защото това просто вече не е търпимо. Говори се едно, прави се друго, имат пари, нямат пари. Не е начина тази мярка, за да се определя какво е агротехническото състояние на градините. Всичките земеделски стопани чертаеме и получаваме площни субсидии. Де факто ние с тези субсидии, които са на площ, не говорим за тази мярка, говорим за тези, които са на площ. Ние сме задължени с тези субсидии да си поддържаме градините в добро агротехническо състояние. Така че градините, които са тези чертожниците, които им викаме ние, или тези от Министерството, както им казват чертожници, дето чертаят само, взимат субсидии, но не полагат никаква грижа за градините. Аз съм окей те да отпаднат, но не е това начин. Те е трябвало да отпаднат с други теренни проверки и да бъдат орязани субсидиите. А ние, примерно, никога не сме били наказвани за абсолютно нищо. А реално проверки при вас е имало? Проверки имало 2. Което само по себе си означава, че вие, щом сте взели пари по ОБДО, това е предишното СЕП, вие си поддържате градините в добро агротехническо състояние. Разбира се, ние не сме били наказани с една стотинка до сега. Градините са ни перфектни, обаче снимките, оказва се, че по време на теренните проверки, когато имало така снимка по-далече на една градина и се вижда, че градината е окосена, както примерно ето тук тази градина не е окосена, между реята са много затревени, има висока трева. Тези градини им е плащано сега. А когато е примерно направена близка снимка, където примерно ето тук това е сливово дърво, сливи няма.
както и череши. Има само плодни пъпки в момента. Тук една слива няма по дървото и де факто на теренните проверки ни бяха направени 3 близки снимки на дървото, за да се види, че е измръзнало, че няма плод. То нали за това беше по теренната проверка. Теренната проверка не беше по тази мярка, за да се види агротехническото състояние на градината, а да се установи липсата на плод и щетата от измръзванията. А те сега на базата на тези снимки искат да дадат агротехническото състояние на градините, което е абсолютен абсурд. Те нямат лоялното право да го правят това. Те нямат административното право да го правят това. Да повторим още един път, ако не бъдете чути... Излизаме на протести. На 100% всичките земеделци от Кюстендил сме готови да излезнем на активни протести с тракторите да затвориме магистралата.